Изключително съм щастлива, че днес при нас е Мозес Налока. Точно преди една година ние се срещнахме за първи път и аз смея да твърдя, че той промени моя живот. Искам да подчертая едно важно нещо. I don't create stars. Аз не създавам звезди. Each one of us is a star. Всеки един от нас е звезда. Ако искате да имате повече в живота, Start appreciating the small things you have now. започвайте да оценявате малките неща, които имате в момента. Удържите на думата, която сте дали на себе си. This will help you to boost your confidence. И това ще ви помогне да повишите самочувствието си. Когато се замислим за богатството, I think that society has limited it only to money. мисля, че обществото го ограничило само до пари. Don't chase money. Не гонете пари. Do you know what you have to do? Знаете ли какво трябва да направите? Ако някой ви каже, че ще изкарате пари бързо, Please. умолявам Stay ви, away from that. стойте настрана. Money will follow Парите ще дойдат, because you become a magnet. защото вие ставате магнит. Трябва да правите грешки, Because that's how you grow. защото така растете. That's how you develop. Така се развивате като личност. Ако имате майка си или баща си, които да ви звънат по телефона, You are rich enough. вие сте достатъчно богати. You Нещо те докосна and some healing will start. и в момента се възстановяваш. Don't try to resist it. Не го спирай. Makeup we can always fix it. Винаги може да си оправим грима после. But let this moment Позволи на този момент create a transformation. да създаде трансформация. Мисли като богат се реализира в партньорство с Ноли Консулт, Меркюр София Сити Хотел, Агенция за сигурност Скорпио, фризьорски салон Коко, APL Go – иновации в света на здравето и младостта, Infusion Beauty Center, фризьор Евелина Ковачева, магазини Кати. Здравейте, вие сте с новия епизод на подкаста Мисли като богат, в който днес ще ни гостува един изключителен човек. За мен е чест и огромно удоволствие да го познавам и благодаря на Лили, че ни запозна. Лили, здравей! Здравей, Меги! Разкажи малко повече за човекът, който ще ни гостува днес. Знам, че той, освен твой личен ментор, е и ментор на много успешни и известни хора, не само в България, но и в целия свят. Да, Меги, аз изключително съм щастлива, че днес при нас е Мозес Налока. Благодарение на него аз извървях един кратък път и ето днес съм тук, сбъднала моята мечта. Точно преди една година ние се срещнахме за първи път с него и аз смея да твърдя, че той промени моя живот. Не само чисто ментално, но и чисто преподреди моите приоритети. И както се казва, Мозес наистина щупи много стени в моето съзнание. Тъй като ние всички изграждаме и изграждайки се още от детството, ограничаващи вярвания, мисли, чувства, които общо взето Мозес ми помогна да разбера, че това Как да ги преодолееш? това не е реално и че ние можем да променим нашият живот. Нямам търпение да кажа също на децата. Днес ни гостуват отново децата от средно училище с преподаване на немски език Веда. И ще си говорим за това как да сбъдваме мечтите си, как да създаваме собствената си стойност. Така че нека да приветстваме нашия гост. Здравей, Мозес! Hello, thank you for having me in this wonderful episode of this podcast. Здравейте! Много ви благодаря, че ме поканихте в този страхотен епизод на подкаста. Благодаря. Аз съм изключително щастлива, че днес си сред нас и сред тази аудитория от деца, защото ти знаеш, откакто се срещнахме ние с теб преди една година, точно преди една година, аз имах една мечта. Да помагам на децата, на младото поколение, на тинейджерите, да им дадем ново мислене, ново съзнание и ново отношение към живота. Към това колко силни са те. Така че аз ти благодаря, че днес си тук сред нас и специално за нас пристигна от Великобритания, за да ни гостуваш.
Изключително ти благодаря. It's my privilege. Thank you. За мен е привилегия и благодаря. Преди да продължа, искам да запозная нашата аудитория, че ти си ментора, коуча на много известни хора по света. Те стоят напред, а ти стоиш някъде назад в кадър и много хора не знаят колко звезди си направил ти и колко богати хора си реализирал. И за това искам точно днес да кажа на всички, на нашата аудитория, какъв рядък шанс имат да се докоснат и те до теб. Thank you so much for your kind words. Много благодаря And, за I would like любезните думи. I would like to underline one important thing. Искам да подчертая едно I важно don't нещо. create stars. Аз не създавам звезди. Each one of us is a star. Всеки един от нас е And звезда. actually, if we go, we have students here. Имаме If we ученици go тук. into chemistry, Ако погледнем химията, we are made of carbon. ние сме And създадени от carbon въглерод. is not an element you can find in nature. Въглерода не е елемент, Carbon който is се an намира в element you can природата, find in space. а е такъв, който се намира в So I like космоса. to say that И each one of us аз казвам, че is всеки един от part нас of stardust. Е звезден прах. So the element of carbon, which is a strong element in each cell you have in your body, Въглерода, който е изключително comes from важна част carbon. от всяка And една carbon comes from that наша клетка. explosion of the Big Bang. И тя идва So от големия each one of взрив. us is a star. Всеки един You от who нас is сам по watching себе си е right now звезда. this episode, you are a star. Всеки, който гледа този епизод в момента е And звезда. my job as a coach И and a моята mindset задача като coach коуч is to allow you е да ви to позволя get to the edge. да стигнете ръба. You see, when people come to me, they come to me when they're in a crisis, when they're in a Хората difficulty, идват при мен, and когато they имат need to криза, go to the next level. проблем, и те трябва да минат на That's where I следващото come in ниво. and help them. Точно там аз So I влизам и like to помагам. say that my job as a Искам да кажа, че mindset coach моята is to задача като allow you коуч to go beyond those 2 millimeters е да минете отвъд тези 2 мм, that can allow you to go from great, които ще ви помогнат да стигнете от страхотно до велико. that can allow you to go further and faster. Да стигнете по-далеч и по-бързо. So I don't create stars. Аз не създавам звезди. I allow the star to shine. Аз позволявам на звездата да сияе. Много хубаво, браво. Няма да забравя, когато ти ми каза, Лилия, силата е в теб. Кой чакаш? Действай. Не стой. И аз тогава си спомням от нашата среща, че започнах да плача. Защото дълго време съм потискала това, което съм била аз. И може би точно това настройване го направи ти. Наистина зная, че съм ценна, но някак си ми трябваше една малка част от пъзела, за да разбера наистина коя съм аз. И днес аз искам на децата и на аудиторията ни да им кажем малки стъпчици, какво биха могли да направят те още днес, тук и сега, за да направят малката промяна. Аз зная, че е труден въпросът, но аз знам, че ти можеш да помогнеш. Okay, this is a very interesting question. Това е много интересен And въпрос. it's a very powerful. Thank you for asking this. Благодаря, че го зададохте. Много е силен, наистина. But instead of using my words, Но вместо да използваме моите думи, I believe that an image мисля, че една картина paints thousands words. рисува повече от 1000 думи. But another thing that I believe is that by doing it, Но нещо друго, което вярваме, че Now- правейки го, what I'm going to tell you Това, is което going аз to ще ви be направя, embodied in you. ще бъде вкоренено в So вас. I know that this is a podcast. Знам, че това е подкаст. But as you know me, I'm Но not както- an ordinary lecturer. Както вие знаете, аз не съм обикновен лектор. So I would like to do an experiment Искам да направя един експеримент with your audience right с here. публиката. Okay? Let's do this. Нека да направим следното. The first two rows, if you can Първите just два stand реда, up. можете ли да се изправите, ако обичате? The first two rows, Първите just два stand реда. up. The reason why is because you have more space. Причината Now, е, че имате повече място. I would like you to get your right index Така, вземете десния си показалец. and put it in front of your eyes. Посочете напред пред очите си. Now- Напред.
in front like this. Да, с очете Now, напред. look at your index Сега гледайте показалица and try to turn back to a certain point where you can reach. и се опитайте да си Until you завъртите stop. ръката But keep назад, your докато не feet спрете. firm. Но краката трябва да Don't останат на turn your място. body, only your index. Само показалица трябва да се завърти. Okay, come on, let's do it now. Нека да Go, пробваме. go. Давайте, Until давайте, you давайте, stop. до момента, в който не спрете. Но не That's си it? движете That's краката. it? До там, That's it? Okay. там. Добре? Окей. Now, come back. Така, върнете се. Now close your eyes. Затворете Put your hands очи. down, put your hands down. Свалете Close your ръце. eyes. And as you close your eyes now, С затворени очи, I want you to think of one success you have had искам recently, да се замислите за някакъв успех, който наскоро сте постигнали. which could be an exam, Може да бъде изпит, which който сте could взели, be a kiss to your boyfriend or girlfriend, целувка с гаджето, a gift for your promotion at the end of the year, подарък за повишението ви в края на годината, your може би. small cat or dog that comes to you, Котето или кучето, което имате, което идва при вас. a memory that comes in your mind, which is something you can be grateful for. Някакъв спомен, който изниква в съзнанието ви, за който може да сте благодарни. Now, I would like you to get some space Сега, малко and open your eyes. отворете очи сега. Now, if you are too close to your neighbor, Ако get ви сте some space. прекалено близко до съседчето си, малко се раздалечете. And now, get back your index, Сега, изкарайте пак показалица пред вас. look at it, Гледайте го, put a smile on your face, усмихнете се having that beautiful memory. that I was с just този красив спомен в And съзнанието. now try to go back as maximum as you can. И сега завъртете пак по същия начин назад, колкото се може повече. How many of you have Колко от gone вас further this time compared to before? стигнаха по-далеч от предния път? Raise your hand. И дигнете ръка, ако е така. Every one of you. Всички. Okay, now sit down. Сега седнете. Now let me give you the lesson. Нека сега да ви дам урока. You have just done an exercise, Тук-що направихте едно упражнение. and the first time you did it, your potential was there. И първи път, който го направихте, потенциал ви беше там. But because you didn't have the right focus, Но защото фокуса ви не беше you правилен, had only a certain limit. имахте определено The ограничение, moment you лимит. changed focus, В момента, в който променихте фокуса си, now we ignited your potential. ние възпламенихме потенциала. And now you went further. И сега стигнахме по-далеч. Now my question is this. Въпросът ми е следния. Did you have that potential within you? Yes or no? Имахте ли по принцип този потенциал в себе си? Да или не? Yes or no? Да или не? Yes, you had it. Да, имахте го. But when did you get access to it? Но кога го достъпихте? When you changed your belief. Когато променихте When you changed настройката your си, focus. фокуса си. So again, each one of us can achieve great results in life. Отново, всеки един от нас може да постигне страхотни успехи в живота. And as I wrote in my book, Gratitude, Както написах в моята книга if you want Gratitude, to have more in your life, ако искате да имате повече в живота, start appreciating the small things you have now. започвайте да оценявате малките неща, които имате в момента. And by appreciating the small things, Оценявайки you are малките turning неща. on the potential that is in you. Вие включвате потенциала, който имате вътре в себе си. There is greatness in you. Има величие вътре във вас. And sometimes you need to turn on that engine. И понякога трябва да се включи този двигател. And the fastest way to do it sometimes is just to be grateful. И понякога най-бързи начин това да стане е просто да бъдем благодарни. Може ли да аз да задам един въпрос сега? Това означава ли, че всичко започва от любовта към себе си? От това, че всъщност, от осъзнаването, че ние сме родени с нашата собствена стойност и трябва да вярваме в нея? Okay? So what's the question? Какъв е въпросът? Тази увереност и този блясък, в който ние да повярваме, започва всъщност от любовта, която трябва да дадем на самите себе си. Така ли е? Yes. Yes, Точно. absolutely. Абсолютно да. I believe that everything is identity driven. Всичко се движи от личността. For example, if I ask you, Ако аз ви задам въпрос, who are you and how would you define yourself? вие кои сте? Как се определят? And some people say, I don't know. Някой ще каже, не I'm a знам. normal person, I'm an ordinary person. Обикновен човек съм. Now, I want to say it with confidence, И искам с увереност да се and каже, sometimes it may sound arrogant, понякога може да звучи арогантно, but the way you define who you are но начина по който определяте кой сте вие, by
by saying I am, казвайки аз съм, and everything you put after I am и всичко, което идва след аз съм, determines how you will perform out in the world. това определя вие как ще се представите в света. So, how can we have self-love? Как може да имаме любов към себе си? First of all, you need to understand that you are more than enough now. Вие трябва да осъзнаете, че вие сте повече от достатъчни в момента. We live in a world where everything is compared to how many followers you have. Ние живеем в един свят, в който всичко се съпоставя. Колко последователи имаме. Now, I may look old for some of you, За някой от вас аз изглеждам възрастен. but one day I was also a teenager. Но преди време и аз бях тинейджър. And popularity was the most important thing. Това да си популярен беше най-важно нещо How тогава. popular you are, how cool you Колко are, си известен, колко си готин. what type of shoes are you wearing. Какви обувки носиш. I probably don't know, but at my days we had a brand called Energy. Вероятно не го познавате, но в моята младост имахме един бранд, който се казваше Energy. It was the time where we were all rappers. Yeah, Всичките бяхме рапърчета тогава. And I could not afford that. И аз не можех да си ги позволя. And my self-worth was so small И моята самооценка беше that I страшно wasn't ниска. shining. Аз не сияех. So, learn to value yourself Научете се да цените себе си. because you are more than enough Защото вие сте повече от достатъчни. in your own single imperfection. В собствените си имперфекции, When I was a teenager, несъвършенства. when I was a teenager, I was Когато stuttering. аз бях тинейджър, заеквах. I was stuttering. Заеквах. The professor would call me in the blackboard Учителя ме викаше на дъската and do mathematics. да пиша математически уравнения That's why I used to hate mathematics. и затова мразих математика. And he wanted me to speak while I'm doing the exercise. И той искаше аз да говоря докато пишех. And he was screaming at me. И той ми крещеше. So I started to stutter. И започвах да зеквам. And now I'm a speaker. I speak around the world. А сега съм лектор, който говори по целия свят. I was able to understand my worth. Успях да осъзная собствената си стойност. And that's where comes self-love. И точно там идва любовта към себе си. So a message for all of you. Послание за всички вас. You are more than enough. Вие сте повече от достатъчни. You are more than enough. Вие сте повече от достатъчни. Guess what? There's only one person. И познайте какво има един единствен човек. Do you know how you came in the world? Вие знаете ли как се появихте на този свят? You are a champion already. Вие вече сте шампиони. Because you won against other 400 million Вие who are fighting to come спечелихте to this world. срещу други 400 милиона, които се бореха да станат живи на So този stop свят. comparing yourself to others. Стига сте се съпоставили с други. There's only one Moses. Има само един Мозес. Thank God. Слава Богу. So there's only one Martina. There's only Има one Georgi. само една Мартина, само един Георги. Even if somebody else may have your same name, Дори някой друг да има същото име, let your uniqueness shine. позволете на своята уникалност да сияе. Тоест всеки един от нас има свой собствен път, уникален път, по който е предназначено само той да извърви, без да гледа чуждите пътеки наоколо. Absolutely. Абсолютно, да. You waste time looking at others. Губите време, гледайки другите. One of the biggest mistakes I did, Една от най-големите грешки, които аз съм and I допускал, see with the thousands of clients I've worked и with, виждам с хилядите клиенти, с които съм работил, we waste time looking at the journey of others ние губим много време, гледайки пътя на други хора, rather than focusing on our own journey. вместо да се съсредоточим върху нашия собствен път. We spend more time looking on social media what the other person has Ние done. гледаме толкова време в социалните мрежи, другите какво Where правят, are they for holidays? те къде са ходили на почивка, какво правят, What car are they driving? Каква What кола shoes are карат? they- where are they partying? нали, къде ходят на партита, какви обувки носят. And you're not with those people Вие не 24/7. сте с тези хора So 24/7. you don't know what's the real reality behind the glamour of Вие Instagram. не знаете каква е истинската действителност зад излъскания Инстаграм. Because trust me, each one of us is fighting their own battle. Повярвайте ми, всеки един от нас води собствена битка. And if you spend time focusing on other people's battle, И ако вие отделяте време да се фокусирате върху you битките are на losing други, ground in your own life. вие губите почва в собствения си живот. I managed to divorce from what others think about you. Аз успях да се откъсна изцяло от това какво мислят другите за мен. It's not simple, Не е лесно. but it's easy. It's not sim- It's Okay, not it's the same. simple, but it's easy. Не е лесно, но е лесно постижимо. Не е просто, но е лесно. Think about it. Замислете се.
Да, но за хората е по-лесно да получат валидация от външни фактори, от слава, от успех, от това някой друг да им каже колко са готини и твърде рядко обръщат тази любов към себе си. Yes. И може би не са сигурни в себе си. Неуверени. Неуверени. Okay. So external validation is part of the process. Външната валидация е част от процеса. I would not want to point a finger or condemn Не искам да соча пръсти и да обвинявам хора. because I came to this level by hitting the wall so many times. Аз стигнах до това ниво, след като толкова пъти съм се блъскал в стената. And what I'm telling this, I'm not bragging. И аз не се хваля в момента. I'm just giving you a path Просто ви давам един път, so you may avoid така че вие да the избегнете mistakes I have done. грешките, които аз съм допуснал. Most of the time, my mentoring and coaching work is to Повечето- avoid that you do the mistakes I've done. В повечето от менторската ми работа е аз да ви помогна вие да избегнете грешките, които аз съм допуснал. So first of all, it's a part of a process. Това е част от процес, It's part of the journey. част от пътя. The secret is to not stay too long in the external validations or the external mistakes you do. Въпросът е да не останете прекалено дълго време в външната валидация или грешките, които допускате. I always tell this to my clients. When Винаги you го казвам fall на клиентите. down, make sure you fall with your back so you can always look up and get up. Когато паднете, винаги гледайте да падате по гръб, за да можете след това бързо да се изправите. But when you talk about confidence, Но когато говорим за самоувереност, let me just give one practical example. нека да дам един практически пример. Confidence comes by you keeping your word with yourself. Самочувствието идва от това вие да удържите на думата си към себе си. You are very young, Вие сте много млади. but how many of you at least one time in a year, Колко от вас поне веднъж годишно, normally in January, обикновено през януари, you say, oh, this year I'm going to, си казвате, тая година ще, and then you get to the 7th or 14th of January and already it's dead. и стигате 7 или 14 януари, вече е умряло това. So keep your word with yourself. Удържите на думата, която сте дали на себе си. This will help you to boost your confidence. И това ще ви помогне да повишите самочувствието си. If you say that you're going to do that test, that exam, or you're going to prepare that work for school, do it. И ако вие си кажете, аз ще взема този изпит, аз ще направя тази задача за училище, направете го. Because you may lie to others, but you can never lie to yourself. Вие може да излъжете други, но никога не може да излъжете себе си. There was a moment when I was your age, I hated looking at myself in the mirror. Имаше един момент, когато аз бях на вашите години, мразех да се гледам в Because I огледало. was constantly breaking the promises I did to myself. Защото аз постоянно нарушавах обещанията, които бях дал на себе си. And I learned this lesson in a hard way at 22, 23. И научих този урок по много труден начин, като бях на You 22-3 guys години. at least I can save you right now at least 6 years of hitting the wall. И сега аз мога да ви спестя 6 години от това да се блъскате в стена. Искам да попитам тук, може би към децата, колко от тях, кой е вашия личен ментор? Дали е родител, учител? И какво според вас представлява личния ментор? Имате ли нужда от такъв човек в живота си? Ами ако трябва да съм честна, за мен това е цялото ми семейство. Майка ми, баща ми, сестра ми, която е по-голяма от мене, на 25 години. И те по различен начин, всеки един от тях има различни качества. И аз гледам да взема най-доброто от всеки един от тях. Okay. Добре. Now, Сега. absolutely, it's good that you have your parents Чудесно е, че имаш родителите си. because that's the foundation of home. Това е основата на дома. It's good you have your sister Добре, че имаш сестра си. because you look towards, because she's 25. She's Тя е на older. 25, тя е по-голяма. Гледаш към нея като ментор. And somehow you are following her path. И по някакъв начин ти следваш нейния път, нали? Now, Yes. they are helping you because, they are with you because they love you Те са с теб, защото те обичат. and they know you. И те те познават. If I may challenge you if I may challenge Моето предизвикателство към теб you is in your next level, е в следващото ниво, which will come shortly. което много скоро ще дойде. Make sure that the person that you look towards Подсигури човека, към когото да гледаш, can be detached
as a family relationship. да бъде отделен от семейството. Because now, this person could be an external observer. Защото в момента този човек може да бъде външен наблюдател. Because your family loves you so much. Семейството ти толкова много те обича. And sometimes because they love you И именно защото те те so обичат much, толкова много, they may project what they think is best for you. те могат да проектират върху те това, което те вярват, че ще е най-добре за теб. And the question is, Въпросът е следният. are you living your life or Ти are you живееш ли living their life and their dreams? своя живот или техния живот и техните мечти? But don't worry, you've got time. Но имаш време, не се притеснявай. But let this be a seed in your mind. Но посей това семе в съзнанието си. Always make sure that you are living your life Бъди сигурен, че живееш своя живот in your own terms. по своите правила. Family support is great. Подкрепата на семейството е страхотна. Actually, it's not great, it's necessary. Не е страхотна, необходима е. Okay? And at the same time, И в това време there may be the danger that you are living a life which is not entirely yours. има опасност ти да живееш живот, който не е изцяло твой. So the question for you Въпросът към теб and for you who is watching, и всички, които гледат, and you don't need to answer, не е нужда да отговаряш. what do you want? Какво искаш? Това е най-важният въпрос. Какво ти искаш? Колко важна е средата? Приятелите, колегите, как да разграничаваме кои са правилните хора за нас? Защото аз съм чувала, не знам ти дали си чувал, но в България много често чувам: този ми завижда, този е с негативно отношение към мен. Трудно израствам в такава среда, защото всички ме дърпат надолу. И аз много често се замислям върху това, защото аз съм щастлива, тъй като имам много добра среда около себе си, но за изграждането на един млад човек, това е като семенце. И е важно в каква среда вирее то. I like that you have brought this topic Много ми хареса, че повдигаш темата, Because it's very close to my heart. защото е много близка до сърцето ми. First of all, because environment Средата shapes our destiny more than any other thing. оформя бъдещето ни You can go повече to от all всичко. trainings, all private schools, everything, but Ходете then на your всички environment тренинги. is what shapes you. На всички възможни частни училища, но от средата, в която се намираш, те оформи и те определя. Нека да дам пример. I was an excellent student. Аз бях изключително добър ученик. I wasn't a nerd, but I was an excellent student. Не бях най-добре, но бях I много wanted добър. to fit in the group. Но аз исках да се напасна в групата. And at the age of 14, 15, И на everybody in 14-15 my class, they were starting to smoke. всички в класа ми започнаха да пушат. And me as a musician and somebody who is always with the hands playing, И аз okay, като музикант винаги нещо си правя с ръцете. everybody was like this. Всички правяха това. And I was out. I was the black sheep. И аз бях черната овца, аз бях отлъчен. And as the black sheep, I wanted to be part of a group. И като черната овца исках да бъда част от групата. So I started also me to smoke. И аз започнах да пуша. Now, why am I saying this? Защо го казвам това? Environment is stronger than the will. Средата, в която сме, е по-силна от волята. You may want to go and work for NASA or go to Harvard or achieve something big. Може да искате да работите в НАСА и да ходите в Харвард или да постигнете нещо You want страхотно. that. Искате го. So your will is strong. Вашата воля е силна, But trust me, но повярвайте, your environment is stronger. средата, в която сте, е по-силна. Some of the people that I coach are very young athletes. Някои от хората, на които съм коуч, са много млади атлети, спортисти. And there was a great athlete I was coaching. И имаше един изключителен Great спортист. potential. Страхотен потенциал, на който Great бях коуч. potential. Изключително силен потенциал имаше. But then he wanted to be loved by his friends. Но искаше да бъде обичан от приятелите си. So one Friday evening out, И петък вечерта излизат one Saturday party out, на купон and then on Sunday when it's coming to perform, и в неделя, когато той трябва да се представи като спортист на ниво, не се. simply because he wanted to be loved by the environment. he was. Просто защото той искал да бъде обичан от средата, в която се е намирал. So my suggestion is this. Предложението ми е следното.
You don't need to have a boring environment. Не е нужно да имате скучна среда. Choose an environment which challenges you. Изберете среда, която ви предизвиква. As you grow up, you will hear this phrase. Израствайки ще чуете тази фраза. And you may not understand it right now. Може би няма в момента да я разберете. In a room, make sure that you are the one with less money. Във всяка стая, в която сте, бъдете сигурни, че вие не сте човека с най-много The пари, one who knows less stuff. човека, който знае по-малко неща, The one who is at least a couple of steps beneath. човека, който е поне няколко стъпки под. Because now that environment will push you to constantly improve. Защото сега тази среда ще ви бута, ще ви тласка към това If you are постоянно the да се smartest in подобрявате. the room, there's a problem. Ако вие сте най-умният в стаята, имате проблем. Now your ego is Сега. come on. It's me. Егото ви е погалено. Да, аз съм човека. Look at where I am. Look Вижте at this, къде look съм. at that. But trust me, that environment is going to slow you, pull you down. Но доверете ми се, тази среда бавно ще ви Constantly завлече put надолу. yourself in an environment that can challenge you. Постоянно се поставите в среда, която да ви предизвика. Because you grow through challenge. Защото вие израствате You през don't grow when things предизвикателства. are easy. Не израствате, когато нещата са лесни. Може ли да попитаме децата, има ли фраза в техния живот, момент, която така е посичала вашата увереност, вашето самочувствие, нещо, което някой ви е казвал и сте негативно и вие сте повярвали в него? По-скоро мен някой да ме е подценявал, не знам, не. Но аз самата се подценявам много често. Мисля, че на всички им се случва. Но Да, но от какво е провокирана тази твоя неувереност и подценяване в теб самата? ами от несигурност и от страх, може би. Страх от какво? Страх от това да се провалиш, например, най-често. Но... А какво ще стане, когато се провалиш? Точно това е. Не знаеш. Не е сигурно. Но да ви кажа, често казвам, се опитвам да работя върху това. Имах голям проблем в предишното ми училище с това. Бях много несигурна и като изцяло това ми носи само негативни неща. Съсипах си психиката, ако трябва да съм честна. И сега в новото ми училище, тук във Веда, се чувствам много по-добре. Наистина, не знам дали е заради средата, заради учителите или приятелите ми, но вече това, да ви кажа, често казвам, почти го няма. И съм много благодарна. Но наистина зависи и от теб, но и от средата, в която си. Защото трябваше някой да ми повярва, но и аз самата си повярвам. That's a great point. Много And, правилна точка. If I may step on a point you say, Ако мога и аз да стъпя върху you твоята гледна mentioned точка. fear of failure. Ти спомена страха от това да не успееш. Now, fear of failure in Този reality страх, в действителност, does not exist. той не съществува. There are two major fears, Има два основни страха, which is common to any one of us. които важат за абсолютно всички. It's common to me, За мен, it's common to any star or legend that you may know. за всяка една звезда или It's легенда, part която of the познавам. human being. Част от човешкото And същество. these two fears Тези are the fear два of not страха being good enough са да не си and the достатъчно fear of добър not being loved. и да не бъдеш обичан. Because look at this. Погледни If след. you are successful, Ако ти си успешна, you may be afraid, oh, I don't want to tell anybody what I've achieved. ти можеш да кажеш, ок, не искам да кажа на никой това, което съм постигнал. Because if I tell them, Защото ако им кажа, they will not invite me anymore. те вече няма да ме канят. If I have a friend Аз имам един приятел. who the father is very wealthy, Бащата е много заможен. and he was my client. Беше мой клиент. And actually, he is now 20. Той в момента е на 20. And when he was in high school, Когато беше в гимназията, the father was taking him to school with this big, luxurious car. баща му го водеше на училище с тази огромна луксозна кола. And he was telling the father, please stop here И казваше на бащата, моля те, спри тук. and leave me to go walking Остави ме да извървя пеша, because I don't want people to see разстоянието. that you've got this car. защото не искам хората да видят каква кола караме. Why? Защо? Because the group of people that he was dealing with, Защото групата, в която е бил, they were another level. те са на друго And he ниво. wanted to be accepted. Той иска да So бъде that's fear of възприет. success. Това е страх за успеха. But in reality, it's fear of not being good enough Но действителност това е страх да не си or fear of достатъчно not добър being loved. или да не си обичан.
Loved I mean also by accepted, wanted, Под invited. любов имам предвид да бъдеш прият. So I'm glad that you understood this because Много it се shows радвам, a lot of emotional intelligence. че Well ти done. го разбра, защото това показва висока емоционална интелигентност. In order for you to go even further, За да минеш още по-далеч, understand how much you're worth разбери ти колко стойност имаш and really know who you are. и познавай кой си ти. Because nobody can take away who you are. Защото никой не може да отнема това, кой си ти. Regardless of where you go, Независимо къде отидеш, regardless of who you work with, с кого работиш, who are you? кой си ти. Who are you? What's your name? Кой си ти, как се казваш? Мартина. You're getting emotional. Ставаш емоционална. Така да. It's fine. Няма It's проблем. absolutely normal. Абсолютно нормално е. Много благодаря, много. Thank you very much. But remember, who is Запомни Martina? следното. Коя е Мартина? That's the most valuable thing you take with yourself. Това е най-ценното нещо, което можеш да вземеш със себе си. And regardless of the past or the future, Независимо какво има в миналото или в бъдещето. when you know who you are, Когато знаеш коя си, you can stand for yourself. тогава можеш да се изправиш и да бъдеш And себе the си. tears you're having now Сълзите, които имаш в момента в are очите си, tears of healing. те показват, че ти се I don't know your възстановяваш. story, Не знам каква е историята, but it's time for you to accept. но е време да го приемеш, There's nothing wrong with you. че ти няма нищо. Accept, Приеми го so now you can go further. and и faster. сега вече можеш да стигнеш по-далеч и по-бързо. Всичко наред. Благодаря. Let me take something. 10 seconds. 10 секунди искам да ви отнема. Whatever you have in your hands, put them down. Каквото държите в ръцете си, пуснете го. Put your feet grounded, Сложете краката на земята. grounded on the На ground. земята. Okay? Плътно. Because we need to change our physiology. Трябва да променим физиологията си. The fastest way for you to make a transformation is to move your body. Най-сигурният начин да постигнем бърза трансформация е да раздвижим If you come телата to си. my events, they are not at all boring. Ако идвате на моите събития, те изобщо не са скучни. In my events, I sing, I dance, I play instruments, and we go crazy. В моите събития аз пея, аз танцувам, свиря, ние So let's направо change our ощоряваме. physiology Нека right да now. променим физиологията си сега. And then the questions will come. И след това ще Are you дойдат и ready? въпросите. Готови ли сте? So we're going to do something like this. Raise your hands up in Нека the air, направим следното. Дигнете ръце в up in the air, and нагоре. now Сега. put your feet Сега. grounded. Краката да We са are going плътно на to земята. bring down the energy 5 times. I Ще wanna show you. свалим енергията 5 пъти. Ще ви We're кажа gonna как. do it like this. Just look Ще at me. направим следното. Гледайте. 5 times. We're going to do 5 пъти. 5 times. 5 пъти го направете това. And then we do one clap, След това пляскаме един път and then we tap on our shoulder. We и say, се "Bravo." потупваме по рамото и си казваме браво. Okay? Готови ли сте? Okay? Are we ready? 5 times. Пет Okay? пъти. Ready? Готови? I said ready. I didn't say let's go. Не, казах готови ли сте, не казах давайте. 3, 2, 3, 2, 1, 1. go. One applause. Едно пляскане. Bravo. Браво. Now look at your neighbor Сега си погледнете съседчето and look at how you're smiling и now. вижте you're как laughing. се усмихвате, смеете се. And now tell your neighbor, И сега кажете на съседчето go ahead with a question. и сега задайте въпрос. Come on, tell your neighbor, go ahead with Кажете a си на question. приятелчето да си зададе въпрос. Айде, кой желая микрофона? Този рядък шанс. You can ask me anything, even about sports. Да. Ето, моя съсед. Аз така. What's your name? Как се казваш? Marina. Марина. Аз тренирам от малка и имам проблем с това да повярвам в себе си, че Какъв спорт? фехтовка. Oh, okay. И имам голям проблем с това да повярвам в себе си, че мога да бъда по-добра от другите. И има хора, които аз знам, че те са по-добри от мен, могат повече и аз не мога да се накарам да се опитам да бъда по-добра от тях и да играя срещу тях. Отказваш се преди да си започнала. Да. Защото те са по-добри. Просто като почна да играя и аз вече знам, че те са по-добри от мен, затварям се в себе си и не мога да психически да си повярвам. Okay. In myself. First of all, this is brilliant Брилянтен пример. because I coached a member of the national team of fencing. Аз тренирах един човек от националния отбор по фехтовка. Great experience. Страхотно преживяване беше. And
great results in И- European Championship. Резултатите на Европейското първенство също бяха страхотни. Now, Сега, Marina, Марина, why do you go on the, how do you call it, on the pedana, on the, как се казва това, върху което излизате? Пътека. why do you go there Защо already излизаш на пътеката, thinking that somebody else is better than you? мислейки, че някой друг е по-добър от теб? Let me tell you one thing. Нека да ти кажа следното. For how many years have you been doing fencing? От колко години тренираш фехтовка? От 10. 10 years. 10 години. Okay. Now, Сега, the foundation is equal for everybody. основата е еднаква за всички ви, нали? So, the preparation, Подготовката, everybody does the same thing. всички правят едно и също. It's not that somebody in Singapore does something new, Не, innovative. не е, че някой в Сингапур прави нещо много So, по-различно и do you agree with me иновативно. that technique is equal for everybody? Съгласна ли си, че техниката е еднаква за всички? Да. So, Yes. the only difference is your mindset. Единствената разлика е начинът ти на мислене. So, put down the microphone Свали микрофона, and stand up. изправи се. Now, I want you Сега, искам to close your eyes, да затвориш очи, take a deep breath, поеми дълбоко въздух. and as you take a deep breath, Поемайки дълбоко въздух, I want you to put your hands, now you can open your eyes. сега отвори очи, Now put your hands on your waist сложи ръце на кръст, and keep your head straight and high. изправи си главата, Keep your feet grounded. краката да са And keep на your head земята high. и главата високо. The University of Harvard Университета Харвард made a research. Keep your направи hands there. проучване. Да дръж си ръцете. This is the position of Wonder Woman or Superman. Това е позицията на Супермен или жената And чудо. there's a study. И има проучване. If you do this 2-3 minutes a day, Прави това 2-3 минути на ден. you reduce your cortisol. Пада нивото на кортизол. And for those of you В who тялото. don't know, cortisol Хората, is които the не знаят. hormone of stress. Кортизола е стресовия хормон. And you are increasing your testosterone. И ти в момента качваш нивото на So тестостерон. you reduce 30% cortisol 30% пада кортизола and you increase 20% testosterone. и тестостерона се качва с 20%. Now, in this position like В тази this, позиция keep your shoulders up. изправи и раменете. Bring those boobs out. Изкарай гърдите напред. What have I done? Какво направих? I have just broken the pattern. Току-що наруших You are too системата. serious. Беше прекалено сериозно. I had to interrupt the disc in your mind. Трябваше да спра диска, който се върти в съзнанието си. Okay, now I've interrupted it. Сега съм го Now спрял, I have нали? the possibility to work. Сега тук имаме възможност да работим. Now, Сега, when you go on the pedana, когато излезеш на пътеката, stop looking at others. спри да гледаш другите. They have done the same training like you. Те са минали през същия път на There is тренировки nothing като теб. different or Няма nothing new that you don't know. нищо различно, нищо ново, което ти да не знаеш. And now, from Сега, now on, от сега насетне, you work hard in training работи здраво в тренировките and you go and collect your reward when you have the competition. и когато излезеш на състезание, отиди и си вземи Now, награда. let me ask you the most important question. Нека да ти задам най-важния въпрос. Is there any better fence player than you? Има ли по-добър фехтовач от теб? Да или не? Yes? Yes. Okay. Based on what? На база какво? Achievements. Okay. Добре. Let me ask again the question. Нека да задам пак въпроса. If you see that somebody else is better than you, Ако видиш, че някой е по-добър от теб, you will always go on the pedana винаги ще излизаш на thinking that пътеката, you are inferior. мислейки, че ти си по-слаба. Now, do we agree that the training is equal for everybody? Съгласни ли сме, че Yes or no? подготовката е еднаква за всички? Да или не? So there's Yes. nothing that they Така know че more than you. няма нищо, което те да знаят, което ти да не знаеш. Yeah? Така You ли? agree with that? Съгласна ли си? So it's all about how you see yourself. Въпросът е ти как виждаш себе си. That's the only difference. Единствената разлика. When you go on the pedana Когато излезеш на пътека, and in your mind в съзнанието you ти, look at the opponent погледнеш and опонента you си tell yourself in your mind, и си кажеш в главата: hey, Хей, Julia, Юлия, why did you come? ти защо дойде? Why did you even show up? Ти защо изобщо се I'm появи? going to destroy you. Аз ще те унищожа. Do you get it? Схващаш ли? But if you go on the pedana, Но ако излезеш на пътеката, oh, look at Julia. гледай я, Юлия. Last year she won. Леле, миналата година спечели. Oh, and she's the best in Тя е Lambo. най-добрата. She's the best in Russe.
Тая е най-добрата в Русе. Oh, I'm the small Marina. Ми аз съм мъничката Марина. If that's the message in your mind, Ако това е посланието в съзнанието, that's how you perform. ти така ще се представиш. This is not only for Marina, this is for Тук everybody. не става дума само за Марина, за всички ви. Most of the time, the challenge is not outside. Повечето от времето предизвикателството не е The отвън. challenge is only within you. Единствено вътре в теб You е are your предизвикателството. worst Ти opponent. си най-лошия си опонент. So the battle is not with Julia. Така че битката не е срещу Юлия, The battle is between Marina а битката е между Марина and Marina. и Марина. When I work with athletes, Когато работя с спортистите, I always create a new identity. винаги създавам нова идентичност. So you need to create a new identity. Създай нова идентичност. When you are in this position, Когато ти си в тази позиция, who do you feel you are? кой се чувстваш, че си? Give me a name of a superhero. Дай ми име на супергерой, A Marvel character. някой от Someone that Марвел, you admire. някой на когото се възхищаваш. It could be Wonder Woman, Spider-Man, Жената, whatever it is. Спайдърмен може да е каквото решиш. Нужно ли да е супергерой? Аз не знам супергерой. I don't know superheroes. It doesn't matter. Няма значение. Ами, моята любима фехтовачка е Олга Карлан. Олга Карлан. Олга I Карлан. even don't know who she Аз не знам тя коя е. Was she great? Да. Okay. Да, Okay. чудесно. Brilliant. So when you go on the pedana, Когато излезеш на пътеката, step in the identity that you see in this влез champion. в идентичността, която виждаш в този шампион. It's not Marina. Не Марина, която излиза. Okay? Съгласна ли си? Помогна ли ти? Yes. So next time you have a competition, Следващия път, като си на I състезание, want you to reach out in Instagram to my team and you tell me how it was. пиши ми в Инстаграм и на екипа ми да кажеш как е минал. But we have to have one agreement. Но да се разберем следното. I don't want you to step on the pedana as the small little Marina. Не искам да излизаш на пътеката като малката Марина. I want you to step on the pedana as the lioness who's going to devour you. Искам ти да излезеш на пътеката като лъвицата, която ще изяде Юлия. Okay? Give her a round of applause. That was Аплодисменти. Искам само да кажа, че благодарение на Мозес, олимпийската шампионка Ивет Горанова спечели златния медал благодарение на Мозес. Така че точно на време. It's just a 2 mm adjustment. Това е 2 мм разлика, която ти можеш да It's nothing направиш. to do with techniques. Няма нищо свързано с It's техниката, how you see yourself. а начинът, по който ти виждаш себе си. So from now on, when you're training and when you go for competition, don't look at the old Marina. Сега, като излизаш на състезание или в подготовка, не гледай старата Марина. Never won a tournament. Не ме интересува дали никога не си печелила турнир. Every time you go on a pedana is a new chance. Всеки път, като излезеш на пътеката, е нов шанс. To win Да спечелиш or to learn. или да научиш. My athletes never lose. Моите атлети никога не губят. When I work with my athletes, Когато работя с тях, and after competition, we speak on след the phone, състезания, винаги се чуваме по телефона. I tell them, okay, what did you learn today? Казвам им, какво научи днес? And they are crying Те реват and they are angry и са ядосани, because they have lost. защото са загубили. And I tell them, you haven't lost. Казвам им, не сте The загубили. only time you lose Единственият път, който is when губите, you don't learn. е from като that. не учите. But if you can learn from that, Но ако може да научите нещо, next time следващия път you are going to devour Yulia, ще изядеш Юлия, Svetlana, Светлана, and everybody else. всички останали. Okay? Добре? I will hear about it. Everybody Ще will know чуя. Marina. Запомнете името на Марина. We will see you in 2028, Ще се видим 28 година на Олимпиадата. Los Angeles. Лос-Анджелес. Чакаме те. Huh? Do we have a deal? Имаме ли сделка? Нашия подкаст се Our казва podcast Мисли като is богат. Think as a Rich Man. Какво мислиш ти за What do богатството? you think about wealth? Oh. Okay. Do we have another 4 days of time? Имаме ли още 4 дни ефирно време? First of all, when we think about rich, Когато се замислим за богатството, I think that society has limited it only to money. мисля, че обществото го ограничило само до пари. Being rich is a vast, big container. Това да си богат е огромен контейнер. So when you talk about wealth,
We Когато talk of many areas. говорим за богатството, има толкова много фактори. So now we're talking about money. Сега говорим за пари. But if I would like to make a bracket, it's more Но than money. една скоба, ако мога да отворя, тук става въпрос за много повече от пари. But money is very important. Парите са важни. Money is what we measure. С парите измерваме в това общество. You can be a very good son, a very good mother, a very good father. Вие може да сте страхотен син, страхотна майка, страхотен баща. But in the world of business, you are measured in terms of money. Но в света на бизнеса вас ви оценяват спрямо парите. So for you who is here listening to me, Хората, които са тук и ме слушат в I'm момента, going to say something which is going to be strange. ще ви кажа нещо, което ще ви се стори странно. Are you ready for that? Готови ли сте? Do you want me to say? Искате ли да Don't кажа say, нещо? No problem. Да. Don't chase money. Не гонете пари. А какво да гоним? Чейс. If you chase money, money run away from you. Ако вие гоните парите, парите бягат от вас. Do you know what you have to do? Знаете ли какво трябва да направите? Become a person of value. Станете човек със стойност. By becoming a person of value, Ставайки човек със стойност, you are unbelievable, вие ще бъдете невероятни a value person. като стойностен And there човек. is no number. Там няма стойност. So you can be worth millions, Може да billions. сте устойностени на милиони, милиарди, няма значение. If you want to make money, find a way of adding value. Ако искате да печелите пари, намерете начин да добавяте стойност. Oh, but I'm too young, Moses. Oh. What can I do? Много съм млад, Мозес, какво мога да направя? There is no limit Няма and ограничения there is no age. и няма възраст. You can add value even where you are right now. Може където сте в момента да добавяте стойност. Add value Добавете стойност to your friend, to your classmates. за приятелите си, за Add съучениците value at си, home. у дома. Add value to the summer job you may do. На лятната работа, която може би ще имате. And what is adding value? А какво означава да добавяте стойност? Adding value, Добавянето на to make it стойност, very short, за да бъде кратко, is make things better направете нещата по-добри than when you started that thing. от момента, в който сте започнали да правите нещо. So for example, if you are assigned something, Ако ви се даде дадена задача, make sure that the end result is better than the beginning. бъдете сигурни, че в края резултатът е по-добър, отколкото беше Because when нещата you в add началото. value, Когато добавите стойност, now you're sorting out a problem. вие решавате проблем. And that's where you make money. Оттам се получават и пари. Sort out a problem Решете проблем and add value. и добавете And стойност. most of the time, the two things go together. Много често двете неща върват ръка за ръка. А мисията има ли значение в богатството? Да имаме повече пари? Yes, Да, because at the end of the day, money защото в края на деня is парите just a lens magnifier. е лупа, която увеличава нещата. If you are a good person Ако вие сте добър човек and you get rich, и станете богат, you're going to be even a better good person. вие ще станете още по-добър човек. If you are an asshole and a А ако mean вие person, сте задник, you will magnify that. вие ще го увеличите. Period. Край. Точка. There is nothing else simple than this. Няма нищо по-просто от това. Money is just an amplifier of who you are. Парите увеличават това, което вие сте. That's why I told you, Martina, Мартина, точно за това ти казах. understand who you are. Разбери ти кой си. В днешно време всички искат да бъдат много богати, бързо да стават богати, но от финанси нищо не разбират, защото аз съм финансист и го виждам, че 99% хората нямат финансова грамотност никаква. И точно заради това го правим този подкаст, да дадем стойност. Какво да кажем на нашата аудитория? Става ли се толкова бързо богат или не се става? И тези обещания в социалните мрежи, колко бързо да бъдем богати и как да добием това богатство, ти какво ще кажеш? This is a wow. Еха, добре. So, I'm going to make it really short. Ще дам много кратък отговор. Many years ago, my mentor told me one thing. Преди много години ментор ми каза следното. My mentor told me, Moses, focus on a big goal, a big number. Мозес, фокусирай се върху голяма цел, голяма цифра. For example, focus on making $1 million. Фокусирай се върху това да изкараш 1 милион. Not for the money. Не заради парите.
Listen carefully. Слушайте много внимателно. Raise your goals. Повишете целите си. Raise your standards. Повишете стандартите си. Not for the goal. Не заради целта. Because how many of you, when you are younger, you are desiring your parents to give you the gift, the latest iPhone? Колко от вас, като сте били по-малки, сте искали от родителите да ви подарят последния модел And the iPhone? first days when you had it, you are always cleaning it. И първите You are дни always винаги making го sure чистите, everything is всичко да е okay. перфектно. You had the cover, everything was И perfect. още върху него покритието, всичко е After a couple перфектно. of weeks, days, it falls down, you don't care. След няколко седмици пада, The screen почва is да broken, you don't чупи се care. екрана, не ви пука. So, the goal itself, Самата цел, the excitement is very limited. вълнението, което ще ви даде, е много ограничено. The secret is Тайната е the journey. пътя. So, there is nothing such as a quick rich scheme. Няма такова нещо като това да забогатееш Someone бързо. tells you you can make money quickly. Ако някой ви каже, че ще изкарате пари бързо, Please, stay умолявам away ви, from that. стойте на страна. There's nothing such as making money quickly. Няма такова нещо като бързото забогатяване. One of the richest people in the earth, Warren Buffett, Един от най-богатите хора на света, Уорън Бъфет, he's now 89, 91, на I don't remember. 89-91, примерно не знам. And it took him all these years to reach that level. Отнема всичките тия години да достигне това ниво. But it's the process, Но е процеса, the journey, пътя, which is the fun part. което е забавната част. That's the most important part. И това е най-важното. And again, Отново, when you know what you want, когато знаете какво искате when you know who you are, и знаете кой сте, the last thing I want to leave you today is последното нещо, което trust искам the process. да ви оставя днес, е да се You will доверите на make so many процеса. mistakes. Ще имате грешки. You have to make mistakes. Трябва да правите грешки, Because that's how you grow. защото така растете. That's how you develop. Така character. се развивате като And личност. that character is more valuable than any other thing. И този характер, който ще развиете, е по-ценен от всичко. And once you know what you want and who you are, Знайки кой сте и какво искате, money will follow парите ще дойдат, because you become a magnet. защото вие ставате магнит. As I told you, if you are chasing money Както will казах, not ако вие гоните парите, парите ще бягат. But once you know what you want and who you are, Но вие вече като знаете кой сте и какво искате, now you become a magnet вие ставате магнит. because you become a person of value. Вие ставате човек със стойност. And the world pays people who add value. И света плаща на хората, които добавят стойност. You as young people, you're going to have so many challenges to sort out in this world. Като млади хора, вие ще имате толкова много предизвикателства, които вие да That решите probably в този we свят, old people have created. които най-вероятно ние старите сме предизвикали. But you will be paid for sorting out Но these ще ви challenges. плащат за това да решавате тези проблеми. But first thing, become a person of value. Първоначално обаче трябва да станете човек със And стойност. everything else will follow. Всичко останало ще последва. Благодаря ти. Толкова изключително участие и аз самата нямам думи да го опиша. Предполагам, че и децата също, Меги. Да, Мозес, аз също много ти благодаря. Беше изключително ценно дори за нас като възрастни, защото всеки възрастен се крие едно непораснало, но съзнато дете и много възрастни всъщност все още реагират като деца, без да осъзнават последствията за себе си от своето поведение. А това им пречи на отношенията с нашите деца, защото когато ние не сме пораснали, не бива да допускаме пък децата ни да стават наши родители и да ни учат на неща, които ние би трябвало вече да знаем. Така че аз вярвам, че този разговор ще има своето естествено продължение. Очакваме новата ти книга с нетърпение, очакваме всички събития, които се подготвил за хората в България и със сигурност ще бъдем част от тях. Благодаря ти. Thank Thank you so much for having me. Много благодаря за поканата, за мен беше удоволствие. Благодаря ти най-сърдечно и ще очакваме представянето на новата книга през месец юни тази година. Има ли планирана дата? Well, it's in June for Юни. the UK market, За English Великобритания market, and then my publisher Kibea И will then Kibea automatically translate. ще я преведе So it's gonna be within the summer. в рамките на лятото ще стане. But I'm planning to come out with 2 books this year. Но ще имам 2 книги тази година. So Супер, благодарим ти. И последно, един съвет към децата и към родителите. For children and for the parents. okay, Добре, for parents, за родителите.
I want to say thank you Искам да кажа благодаря ви. because as a young father, Като млад баща, I understand what you have gone through. разбирам през какво минават. And if nobody is telling you, is appreciating what you have done, И I want to ако say thank you. никой не оценява това, което сте правили, искам аз да ви Thank you for благодаря. stepping up every day for your children. Благодаря, че всеки ден сте там за децата си. Thank you for doing your best because there is no manual on how to be a Няма parent. ръководство как да сте родители. So thank you for И what се you have справяте done. възможно най-добре. И ви благодаря за това. And for children, А за децата, I want to say something that I wish Искам да someone кажа. told the younger Moses нещо, което исках някой да е казал на по-младия Мозес. is listen more Слушайте повече. because adults Защото възрастните may sound like dinosaurs. може да звучат като динозаври. Actually, sometimes they are dinosaurs, Някои пъти те са динозаври, but they have hit some walls. но са се блъскали в стени. And sometimes the advice that they may give you, you may not like it. И съветите, които могат да ви дадат, може да не ви харесат. But now at 42 years, I thank No. my mom and my dad for the nose they gave me. Сега на 42 години аз осъзнах какво всъщност са дали майка ми и баща ми. And for you, my teenager friends, За вас, мои приятели, тинейджери, if you have, ако if you вие receive получите on your phone в телефона си a call from your mom or your dad, обаждане от майка си или баща си, you are more than wealthy. вие сте повече от богати. Because I wish I would receive the call from my dad. На мен ми се иска да можех да получа обаждане от баща си. So stop chasing Спрете materialistic things. да гоните They материалистичните will неща. follow. Те ще си дойдат от само себе си. So if you have your dad or your mom calling you on the phone, Ако имате майка си или баща си, които да ви звънат по телефона, you are rich enough. вие сте достатъчно богати. Да благодарим и за превода на Рой Хил и за удоволствието да бъдем в този епизод на нашия подкаст заедно. Благодарим ти, Рой. И аз благодаря. Очакваме ви в следващият епизод. Wonderful. Мозес, може би искаш ти да кажеш нещо? No. Don't resist it. Не го спирай. Let it go. Пусни го. Don't worry about the makeup Грима ще си го оправим. because something has touched you Нещо те докосна and some healing is starting. и в момента се възстановяваш. Don't try to resist it. Не го спирай. Makeup we can always fix it, Винаги може да си оправим грима после. but let this moment Позволи на този момент create a transformation. да създаде трансформация в теб. Благодарим ти, беше повече от невероятно. Мисли като богат се реализира в партньорство с Ноли Консулт, Меркюр София Сити Хотел, Агенция за сигурност Скорпио, фризьорски салон Коко, APL Go – иновации в света на здравето и младостта, Infusion Beauty Center – фризьор Евелина Ковачева, магазини Кати.